Аз отдавна не съм. Сладък станал, красив. И станал висок. Дали? На кой дядо? Айде, пригответе се! И да останете последни, да ни падате! Едно! Две! 2,5! 3! Старт! Дай! Бащата има второ място! Трето място аси! Ама лично не честно. Аз трябваше да се върна в колата. Трябваше да манем колата. Айде! Заповядай! Асито! Асито ли е Асито е на трето място. Не, Аленцо. Аленцето и аз. Асита във мене ма през такова, тя вече го... Преска, айдео. Реално и честно. Преска, айдео. Много харесва при мен. Баби на душичка. Бащата, я се покажи наградата. Браво! Тя направи браво. Още трябваше малко да бъде.